И започваме с номер едно. Вместо да спазваш поредната диета супер стриктно, не го прави. Фокусирай се вместо това върху изграждането на нови навици. При това се опитвай да изграждаш новите си навици един по един, а не всички наведнъж. Нека обясня. На първо място искам да ти обясня защо трябва да прилагаш така наречените бебешки стъпки, които са много популярни като термин напоследък. Бебешки стъпки означава, че в началото се фокусираш само върху изграждането на един нов навик. И когато този нов навик ти стане рутина, едва тогава можеш да продължиш към следващия нов навик. Независимо колко време ще ти отнеме. Някои навици ги изграждаме бързо и са ни достатъчни на 2 седмици, за други ни трябват 1-2 месеца. Дай си време, изгради си този нов навик и едва когато си го постигнала, продължи. А сега, защо да изграждаш нови навици и как това нещо ще ти помогне да си по-стройна и по-здрава дългосрочно? Идеята е следната. Ние сме хора на навиците. Всяко живо същество е същество на навиците. Например, какво правиш, когато се събудиш сутрин? Ставаш, отиваш в банята, правиш си процедурите, миеш си зъбите и след това продължаваш с деня. Замисляш ли се, харесва ли ми да си мия зъбите? Обичам ли да си мия зъбите? Не. Това просто е навик, който си си изградила в течение на годините и ти просто се събуждаш и го правиш и изобщо не си задаваш въпроса, искам ли да го правя, харесва ли ми да го правя. Същото нещо е с всичко останало, с хранене, с движение, с спортуване. Всяко едно от тези неща може да се превърне в навик и успееш ли да си го изградиш като навик, ти спираш да мислиш за него и вече имаш ползите от него дългосрочно, а не за кратък период от време. Защото при повечето диети какво се случва? Супер си надъхана, мотивирана, спазваш диетата стриктно за една, две, три седмици. Някои издържат и до месец. Супер стриктни, сами, от само себе си. И след това мотивацията бавно и постепенно изчезва и ти се връщаш в руслото на това, което си правил преди. Това не е дълготраен подход. Ако вместо това обаче се фокусираш върху изграждането на нови навици, един по един, нещата дългосрочно ще се променят. Да, ще ти отнеме повече време да стигнеш там, където искаш, но ще запазиш постигнатото завинаги. Например, фокусирай се първо върху навика да пиеш достатъчно вода. Постави си за задача да пиеш началото по половин литър вода на ден, после литър вода на ден, литър и половина вода на ден, 2 литра вода на ден, ако се налага. И когато спреш изобщо да го мислиш, когато вече си свикнала да пиеш толкова вода на ден, продължи със следващия. Например, да изяждаш по една салата всеки ден. Нека това да ти е единствения фокус, единственото ново нещо в ежедневието. И така ще ти е много, много лесно. А сега е твой ред. Сподели и други такива готини идеи от типа на водата и салатата, които всеки един от нас може бавно и постепенно да започне да прилага в ежедневието си, за да постигне трайни резултати по отношение на здраве и фигура. Твой ред е!